Здравейте! Намираме се в един от най-спокойните и бързо развиващи се квартали на град Пловдив – квартал Беломорски. Бяхме с вас тук само преди 50 дни. Виждате колко е напреднал строежа за този период по-малък от 2 месеца. Съвсем скоро, в края на месец септември, очакваме и Акт 14. Припомням някои от основните параметри на къщите. Нов комплекс от къщи, 2 етажа, 3 спални, канализация, гараж, паркомясто и, разбира се, безупречно качество. Очаквам обажданията ви. До скоро!